сега размахва този автомат така? Здравей, Володя. Само да не гръмне, че е зареден. Добре, гледай да не гръмне сега. Да, кажи сега, защо се вдигате въстание? Автоматична гърми като на единична моя автомат. Да, защо вдигате въстание вие идеолозите на фолк музиката? Здравей, здравей. Добре, казах ти здравей вече. Кажи защо вдигате въстание вие идеолозите на фолк музиката? Защо? Защо? Не, добре, не зададох правилна въпрос. Защо? Прицака ми се плейбека нещо. Защото ние се борим. Защо? Ние се борим. Защо? Ето да си пак не се оправи плейбека. И аз продължавам без повече да ми... Сега, ако ме подсетиш... Защо вдигате въстание вие идеолозите на фолк музиката в България? Срещу какво се противите? Защото се борим за чиста и свята авторска песен. Аз имам много такива. Да? Както добре знаеш, моите дискове са повсеместно разпространени. Да. Срещаме ги навсякъде. Къде? Из къщи. В леката атлетика също хвърлят мои дискове. Кога? В леката атлетика има такава дисциплина. Кога ще щурмувате, кажи си? Кой? Вие. Ние. Да. Скоро? Кога? Скоро. В 4 без 20. Сега ще попитате, защо не в 6 без 10? Защо? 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 Защото, сега ще ти кажа, защото ми трябват 2 часа да си прочистя оръжието и още 10 минути да го осъзная това прочистване. Да. Между другото, рейсът с бунтовниците вече е на път. Да. Но се придвижва така малко еваш. Бавно. Защо? Защото куче влачи рейса. Ето това. Куче влачи рейс, диря няма хей. Нали така беше? Имахте ли сблъсъци вече? Чакай, че имаме патрондаши, пищаци. Добре, имахте ли сблъсъци вече? Между другото, една колежка има същия, само че си държи тук тампончетата. Чакай да видя ти. Имахте ли сблъсъци вече, питам? С кой? С враговете. Кои са ни врагове? Де да знам, нали? Вие дигате революция. Аз не съм дигал никаква революция. Тоест аз дигам, а моите са други. Чакай, че се сетих нещо друго да те питам. Не искам да ме питаш нищо. Между другото имах и един меч, ама някой ми го открадна. Сега се сетих. Да си пипал нещо така. Казаха ми, че у вас бил. Или да не те подсещам за това. Не знам, ако си го откраднал, човешко е, те да знам. Мен добре, че са ми тук пищаците, автомата. Хич не ме пука за този меч, взимай го. Добре, ти бил ли си на... Ама защо някой от офиса да ми вземе меча, не мога да ти кажа. Имахте ли сблъсъци вече? Само това ми отговори. Имахме с този дет ми взе меча. Добре, кажи... Защо ми взе автомата или пищаците или пътя, точно ще ми вземеш меч. Добре, кажи сега имахте ли сблъсъци вече? С кой? Имахме. Между другото се оказа, че в нашите редици, за да си дойдем на думата, оказа се, че в нашите редици има един внедрен агент, който знаеш какво прави? Какво? Изкарва от строя, за 9 месеца, изкарва от строя най-добрите ми бойци. Войнички. И той се подзовава с псевдонима Кокодинев. Сещаш ли си? Ти бил ли си на бойното поле? Много се пази от него. Бил ли си на бойното поле, кажи? Кой? Ти. Бил да съм бил, какво бил? Колко време ще продължи въстанието?
Бил съм и на бойното поле, и въстанието ще продължи, обаче там би могло и да приключи. Да. Обикновено. Да. Може да приключи, защото нещо. Що? Защо? Кажи, бе! Ще застрелям някой път. Имаш оръжие, ще го взема и ще застрелям. Кажи! Спра така на вечер, разбираш ли? Сега е тук, ако имах един меч... Нямаш! Кажи колко ще продължи въстанието. Кажи колко ще продължи въстанието. Чакай, че ме напуши смях, защото това са играчките на децата. Кажи колко ще продължи въстанието. Ама оня меч беше истина. Стига, бе! Добре, бе, що ми го знае да кажеш на хора? Ще пробуда с химикалката. Кажи колко ще продължи въстанието. Кажи. Абе, как ме оплаши. Знаеш, то би могло да приключи мигновено. Защо? Защото аз разполагам с свръхмощно оръжие, което може да реши всяка битка в наша полза. Кое е това оръжие? Чакай, че сънната артерия ще ми натиснеш. А така? Малко по-надолу сега. Чакай, че само стана гъд. Стига, бе! Колко ще продължи, кое е това оръжие? Ще ме съсипеш от смех. Кое е моето оръжие? Кое е това оръжие, да? Моето оръжие? Сега сам си преброя нещата. 1, 2. И ще ти кажа кое е моето оръжие. Кое? Моите песни са моето оръжие.